Уилямс. О, яде ли им го удари? Хузва и директно във водата, така надолу с глава. Тук сме в дивотията стадо Яревица. Виждаме на пъти. Дойдохме с Аделин за щука. Вижте го добре, защото повече ще отиде 2022 за щука другия път. Даже може и до тогава да не. Ако тук не излезем и не стигнем. Това е рядко срещано явление като бялата лястовица. Бегай става щайгъл тук. Паркира! Пак латата признавам за шашата. Адреналине. То е. Как мога се връзваш на тоя на къл? Глед по къв път минах. Абе, ти с тоя джип не можа да минеш, Аделин с BMW-то мина. Как мирише на трева, верно? Викам, има ли штук? Да, ама защо? Вика, трябва да се пази тишина. Човекът бири, скари. Кажи, Аделина, къде се намираме и какво ще търси? Намираме се в необятните земи. И ще търсим штуки. Нали ще има штуки, ще видим, Той ме води в последно време бездарни места. Някакво отмъщение ложи вино, не знам още. Няма да го видите още 6 месеца след този рибов. След този рибов. Така че се насладете. Дали не единствения рибар, дед не обулога, ще ли знам, да. Майко! Не оцели, бе, братле. Не оцели. Обаче беше огромна. Почнаха. При повечето такова удрят при падането, човек. Само да нацелиш къде е праз. И те взима със цопването. Ето Аделин иска примамка. Мята ми само с повода до тук и му качвам един фиш тройка. Пълно обслужване. Айде. Господа да помолим си. Светия дух и сега го духа и ние. Аз два пъти падах на коленца в... Ти от десема. Надо с някакъв външен туалет. А дали човек? Има инстинкт за самосъхранение. Изгубихме го. Twitch Fishing Chippy Baby. Еми добре. Айде че съм в гьоле. Тук съм нагазил до гърдите и ако таковам ще стане лошо. Ако ми падне телефона, мога го намер. Айде. Ей, тоя фана там, тоя фана на лодката. Да, бе, побъркаха и се изведнъж, бе, чуй. Ей, така става. Лопли фана го. Да, бе, виж, че се базика. Ще екипчосваш ли? Ай, първата седич гирска. Ти снима ли го? Ники успя да засече две, но му се откачиха и двете. Имаше и още едно подгонване и това ни беше първата риба, която успях да хлекова аз. И изправи куката на Dead Float. Викам, дали се откачи без да я снимам? Ма глед какво стана като е напънах, брат. Изправи куката. Тя тая кука и миналия път я беха изправили. Много да дикиш, брат. Мисля, това твоето още по... Още по-рязко. Ай, не изяждайте мечтици, хора. Е, не, то ги смазах миналия път. Та е тук издърпа в водоразлите, тя оплашки, нали видя как подгони? Да. И след това замина завъртена там и ми се тръгна след воблера. И той се закачи в водоразлите, като ги измъкнах от водоразлите. На... 10 лея, два повода. Титания ви, брат. Човек, това няма такова, виж. Това отривите ли го за аквариум? Да. Нема откривен. Такива по кило и 100-200 кило и 300 кило и половина са масовките. Тук там е някое дребно такова 700 грама, ама пак дребно 700 грама. Ние се радваме на такива. А? Нема стъпки, ама нямаме избор. Нема пътечка, момче. Изгубихме се. Това ти кажа, позагубихме се малко. Лошото е, че аз не виждам края. Е, карай натам. На къде? Направо. Е, база, те след 20-30 метра трябва да излезем. Не виждам как става. Трябваше по-избирателно да търси на пътечка.
До тука ли сте? Не бе, сега трябва да излеземе нека. След 10 метра. Ели ще се чуват хора. Давай булдозър, мачкай! Е, тук вече трябва му се вижда края. Е, там гледам, има някакви полегати, бе. Да, какво? По-лесно, така че му тук. Да, бе, ама се чуда вече, не трябва ли излизаме, бе, брат? Загубихме се. Почти. Видиме ли канабис, значи сме на правилен път. Ей, аз така паднах три пъти. Ей, гледай, бе. Коруба на костенурка, човек. Направихме нова пътека, мъче. Добре, спасихме се. Рибите нещо не са много активни тук. Така че ходим да ги търсим на друго място. Сега ще видим Аделин какви ги е се отворил. Гаранция спи в колата. Той да се отдавил. Калве ли? Паднах за увеш. Къде падна? Се гмурнах. Къде бе? Да не... Е тук на етап помина ям. Да не падна. Едно колче забито такова, ето за това да не падна на него. Разчепанка. И правя да, една странична такова и оттам кръка ми се подхлъзва и директно във водата е така надолу с глава. Ама то, виж, то ти личи по ръката. Цялата ми блуза е мокра, бе, човек. Аз имам снимка целия до... Ето тук си спеле, се гмурнах под водата, не се ебам. Как се гмурна целия? Мериш на такова, повършиш на сяра. Сяра. Ага, усещам от тук. Да, на сяра мериш, в смисъл. Ма ти целия ли се потопил? Целия се потопих, не се гмурнах. Ааа, как сме го поставили този момент? Аз си мислих, че спиш, бе, брато. Намерихме циментен канал на Google Maps-а. Въпросът е дали има риба в него. Видяхме, там има дребни рибки. Тук отдолу, под самия тунел, също би трябвало да има някакви. Ще... Аз ще пробвам за щука, Аделин ще пробва. Оу! Ако мине по-близо то. Да, ако този камион мине по-близо, може и да не пробваме изобщо. Ама знаеш какво, това и трябва да идва от някъде. Съвсем случайен принцип. Е, там даже май имаше някакъв рибар. Може па да е златна мина. Моя па ни изеде някоя, ще ни изеде някоя. Тук, ау, брат, това, гледай къде ме... Е, тук точно ме закача. Е, там имаше, знаеш колко избягаха, бе, човек. Его, кефалчета са. Его, ела да видиш риба, да се надъхаш. Ей, тръгна, тръгна! И двата ли ги обиколи? Не. А на реката какво хващаш? Кефал. Има ли? Не има. Ето ти, сенчица, извора на белоногата. Първата штука за деня. На това място, опа, на дедфолтито. Оу, как злобно я е, ковнало направо я е за малко да изкара червата. Та е за лайтърската група штука. Пресна, пресна ще. Оу, и Аделин го удари, втори удар. На Аделин е по-хуба. Дръж здраво, Аделине. Мазало, мазало от штуки се получи тук. Та е хубава обаче твоята. Добре, че си с яката въдица. Ама тебе те взе по-красиво от по-далече, човек. На повърхност ли те взе? Много яко. О, твоята е хубава. Браво, бе, нига. Дубле, ела се снима. Казах ти, режа си му... Курепа не от тук, ли? Аделин отново разписа с хубава штука. О, бебе! Ау, тая го е сганала. Е, това искам да се види. Напреки. О, тая от добрите, Аделине. Беше го захапала странично, яко се е фанал. Ела, тумче. Кажа, когато си ловил, когато си ловил бас и хващаш штуката за устата. Да. Тръгни. Саш се удереш. Аделин фана поредната. Браво, Адио. Разцепване. На Шизуко. На Шизукото. Казах ти, че там ще ги убиеш. Професионалист. Ще станеш тукар, ако го вода по такива места. Тука, давай, ти си. Замина си.
тук, тук са много къси разстоянията. И е така, цъкаш, цъкаш първо тук в права линия, после на там. Ей, най-първото костурче за деня. Гле. Видя ли там? Направо. Видя ли какво ги прави? Е са, гле, колко е часа? Ето са ожегата. 2:30. Ожегата, брат, полудя. Сутринта пак хващаш риби. Но тая беше хубава. Там са големите, там са такива литровки и нагоре. Мега добър. Мислехме да се връщаме да ловиме риба, обаче хапнахме и сега се двоумим. Да се върнем ли да метнем 5 пъти или да си ходим. Ти какво ще кажеш, Еделина? Знам, аз да си ходим, обаче гледам по часовника, че мигат 4 рибки и се чуя дали не е добре да пробваме все пак. Така че ще видим. Пишете долу в коментарите да отидем да ловим риба или да си ходим. Еми, айде да се видим, ако сме отишли, ще го видите, ако не го видите, значи сме си отишли и ние. Или не сме хванали нищо, дето да се снима. Пишете долу, подкрепайте ни, защото по този начин ние ходим за риби. Така ни спонсорирате, разбира се, ако ни пратите 100-200, 10 000 лева, ела. Ще идем малко по-далеч. И все пак решихме да постъпим мъдро по стъпките на Аделин и се прибрахме за 2-3 часа, а сега можеш и с нощта там и да мятаме, а вече си пристигнахме в София. Ако видеото ви е харесало и искате пак да отидем с Аделин за штуки, ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Но по-добре не дейте.